И здравейте хора, аз съм Васил Иванов и днес играем Skyblock. Главно в този епизод ще се опитам да си оправя къщата. Взел съм ножици в ръка, защото ще отидем и ще вземем едни дървета. Тоест листата от тях. Аз съм си направил, посадил съм градинка, всичко. Само искам така с този епизод да спомена на BG, ако може да се свърже с мен, ние ще можем да. Ако може да се свържи с мен, ако гледа този епизод, ние отново ще се опитаме да снимаме заедно. Ако някой от вас знае как да говорим така по скайп или по нещо друго, хеми да играем. Напишете долу коментарите и да, чак съм да си отправя фърпаса. Опа. Съжалявам, ако гласът ми е малко различен. Просто съм болен. Чак малко да легне да спя. Болен съм и пия някакви хапчета, но нищо не става. Така и ето тук не го показах на камера това, но сега пък ще му вземем листата. Ще ми стане нещо като летна къщичка. Два стака ще са повече. Поне мисля, че два стака ще ми стане летна къщичка. Така. Ако се слуша пак има някаква рандом музика. Добре, ще ми стигна толкова. И да, това тук ми е градината. Аз мислех ето от това натам да се направя да се саждам. Смятам да почна една доста дълга поредица на Skyblock и сезони, даже смятам да направя. Стига някой да има, който да ми помогне. А тук имам камък. Трябват ми забрали. Не знам дали ще стане. Не, няма забрат. Сега пък трябва да направя кирка. Нямам ли дърво, не взех ли? Дяволите. Не мразя така. Как не съм взел дърво? Дървото ни е най-важният материал. Мисля, че толкова ще ми стигне.
Питате се защо тук, защото предишния път, когато сложих тук вратата, тя се запали. И затова съм сложил кода от там. Така. Не каменна ще си на каменни. Както виждате, тук е малко променено. Съжалявам за настинката си. Толкова ще стигнат. Сега пък дърво ли? Нямам, бе. Ох, тези дърва. Ресурси само се. Така сега ще почнем. Цялото дърво ще го махнем. Всичкото дърво. Играя без да... Играя без да снимам на камера, защото понякога съм твърде уморен, пък искам да си поиграя малко. И затова не снимам на камера. Това предишния епизод го направих колкото да ме скрие от дъжда, но аз смятам да го направим много по-хубаво. Дай си ми ресурса. Едно дърво, едно ще запуша лавата с него. Интересно ми как се помушкват в тези решетки. Ето. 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 Ка! Смятам да го разделя на две части. Това, защото вече сме 8:30 минути. Ох, ох, как щях да се спомина. Как щях само да се спомина, дами и господа. Не ми трябва тези слабчета, не ми трябва.
Така сега това. И хора, смятам това да бъде за този клип, защото вече стана 10 минути. Сигурно ще направя втора част, която с това ще го направя навсякъде да стане хубаво. И да, Бурджак сме, ще си видим в следващия клип.